Здравейте хора! Днеска видеото ще е малко по-различно. Ще играем Roblox в NAV. И да, това е. Ако се чуете, ще има една камера само. Антония си прецака камерата. Да. И Антония няма. Да, днеска няма да ме виждате. Няма Антония. Няма я. Добре, да почваме. О, хубава музика. О, направо се разбивам тук. Да, сега ще ви пусна малко ви да слушкате. Ама... Да, това е музиката, няма да слушате сега. Добре, систера ли ще играем? Давай, сестра. Значи ще играем систера. Та игра не сме играли от не знам колко време. Абе, ма там рече една година, тъйчи. Да, и да, на тези трите игри сме до 6-та нощ. Тук сме до 5-та да има, да. 6-та, тук сме на първата нощ, защото четвърта не искаме да я играем. Твърде не е за нас. Четвърта просто... No. Да. No. И ще играем систера. Та музика е уникална. Аз се разбивам направо. Да. И да, само да се извиня за моята игране, защото Roblox никога не съм играла от компютъра и когато съм играла е ужасно. Но да. Оле, заслепих се. О, заслепих се, брат. Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and right now. Press 4. Using the keypad below, please select a new companion voice. For male, press 1. For female, press 2. For text only, press 3. For other... The elevator stopped. You know the routine. Get out now. Or whatever. Stay here if you want. Мой да излезнем. You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever. Huh. I guess Ballora has better things to do. Фокси! Фокси! Great. Мене чудесно, чудесно. Да. There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby. Чудно. Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order. Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock. Let's try another controlled shock. There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby. Please stand by while I reboot the system. I will be offline momentarily during this process. Various other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen. Commencing system restart. Motion trigger, entryway vent. Funtime auditorium maintenance vent open. Почему то не когда я Roblox? Помня един път, когато играхме едно оби и ти играш на компютъра, човек. Това беше най-дългото оби. Мале... Да. Къш, махни се от тук, не искам ти гледам окото. Ако имах една отвърка, ще просто да ме обуча в тази дук. Какво беше тук? Какво беше вляво? Не мога видя. Заради... Тук пише нещо, ама не мога видя.
Къж бе? Нещо пише, ама... Гризач такъв. Дръж. Пусни. Whoa, Пусни whoa, вратата, whoa, ще ти whoa, гръмна whoa, главата. whoa. Металната ти какво? Пусни. А, така, браво. Браво, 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 браво. А, така. Чудно. Сега ще чувате много заплахи, да знаете. Еми, той е чудо. Първо се прави на гридач. Първо се прави на някакво такова силно и дръпа тази врата. Накрая... Ой, опа. Дръж, Антонио, дръж. Държа, държа. Пусни. Пусни, бе. Той не пуска. Хм. Не. А, така. Добре, това беше добро решение. Добро решение беше това. Да Да. пуснеш вратата, защото ако не беше пуснала, ще се случи много лоши неща. М. На тебе говоря. А, така. Перфектно. Още ще има? Не. Ти си гледай майтапа сега да издърпа цялата. Не. Айде. Между другото, преди тази игра пробвахме да играем една нощ, обаче не You издържахме. will now be required to crawl through the Ballora gallery using the vent to your left to reach the breaker room. М. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance. Deactivating. Ballora Gallery maintenance vent opened. Може би. О! О! Вау. Моля. О. Тая реакция беше един път. Не мога. Така? Жива ли си? Не. Не. О, ужас. Айде пак. Стоп. Ай, виждам я. Грозно. Грозно. Аз не. А, добре, тя си стои там, стой. Давай малко напред. Ой, вече не виждам. Чуваш ли музичката? Ша. Ами, тя се чува само като дойде до нас. Стой! Спри. Излагаш се. Затова ти казах, пусни си музиката, тя едва се чува. Добре, чакай, стой. Try again, дай. Тя покана само на едно място. Така ли? Виж. Да, брат. О, да. Давай, чакай. Не, стой, да мине. Давай напред. Спри. Чакай. Добре,
давай малко, напред, давай напред. Спри! Илю. Давай напред. Давай. It seems you are taking. Няма нищо. Ай ти пак. Ух. Спри! Маляна! Спри! Ой. Стой! Спри. Стой! Стой! Еми, Разбрахме най-малено сме тъпи. Както в истинската, така и в тази игра трябва да слушаш музиката. Ние слушаме музиката, брат. Ние вървиме така. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. малко. Чакай. Давай за вратата направо. Айде! Motion trigger breaker room. You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect. Какво трябва да се прави тук? Трябва да... Задържаш? Давай, аз ще го гледам дали идва. Daddy just once let me go play with her. She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me? Еми малко по-добре. Welcome back to another pivotal night of your thriving new career, where you get to really ask yourself, what am I doing with my life? What would my friends say? And most importantly, will I ever see my family again? We understand the stresses of a new job, and we're here for you. Great. Wow. It looks like everything is as it should be in Ballora Gallery. Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage before entering. Няма да там. Great. It looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium. There is no need to check on Baby tonight. Please refrain from entering unauthorized areas. Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room. Ще те пребия. Еми сега минаваме покрай Funtime Foxy с този флашлайт. Къде имам флашлайт? С спейса. Ма не го ползва много, защото ще ни атакува той животно. Какво? Ош. Добре. Добре. Сеткам ли? Не, е тук. Е, 5 minutes later. Motion trigger parts and service. Great job reaching parts and service. It seems that Funtime Freddy is out of power, which should make your job much easier. The release switch for the chest cavity is located on the underside of the endoskeleton jaw. To reach it, we will first need to open the face plates. You will need to press the faceplate release triggers in a specific order, and it's important to be as precise and as careful as possible. Locate the small button on Freddy's face, just under his right cheek, and press it. какво? For clarification,
Please note that I'm referring to Freddy's right, not your right. Съжалявам. Great. Now locate the button under his left cheek and press it. Great. Now carefully locate and press the button next to Freddy's right eye. Great. Now carefully locate and press the button just above Freddy's nose. Къде? Good job. The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw. Къде? Excellent. The chest cavity should now be open. Remove the power module from the chest cavity. Great work. You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet. Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module. Great job. You've acquired both power modules. This completes your tasks for the night. Please exit the building through Funtime Auditorium, and we'll see you back here again tomorrow. Чао. Довиждане. Тоня. Той ме отива към четвърта нощ, нали? Той отива към четвърта нощ. Еми, сега трябва ма джъмпскерне. И така беше, да знам. Но то четвърта нощ беше ужасно. Да, това беше ужасно. Уф. Давай. Някакви виничка трябва да се навират. Какво? Някакви виничка трябва да се навират. Дори не можа да разбера. Забравих вече кога. Добре, браво. Чудно. $10 уникално. $10. Daddy, she can make balloons. Have you seen her make balloons? Oh, Daddy, let me go to her. Не. Ма не виждам какви са планували. Долу ти пише. Be still and quiet. You've been sleeping for quite a while. I think they noticed that you never left the building last night. The cameras were searching for you, but they couldn't find you. I have you hidden too well. I kidnapped you. Супер, добре. Замина, Антонио, замина. Okay, bring her over. Forward. More. Okay, stop. Факт, все още има как ме навигираш. Още малко. Още малко. Do it this time. Малко. Open the faceplates for you. That way they can find you on the cameras. Now all you have to do is wait. Пуш ме да правиш I копчетата. recommend that you keep the spring locks wound up. Your breathing and your heartbeat are causing them to come loose. You don't want them to get too loose. Trust me. Божо, коя страна си? Божо! Чудно. Помощ. Не. Чакай. No. Wait. Чакай. Добре. Изчакай. Не.
И чакай. Чакай, пич. Чакай малко, пич. Спокойно се. Cooked. Да, пали си долу, вера. Пали долу. Антонио, тук ли си? Антонио! Сега чуваш ли ме добре? Да, сега чувам да прекрасно те чувам. Ами, те слушалки са се изкарали. Значи казах да виждаш дали си включил слушалките. Ами, аз ги бях включила, ама нещо съм направила и пак съм ги изключила. Оле. Вау. Сега музика ще ви правя. Давай. Чакай! Не! Човек! Стой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 плочки от вратата! Не! Та бабелора, Марола